Здравейте, аз съм Шарохекс и ето че най-накрая отново сме в Brawl Stars с Готика! Да, той е прекрасен човек с най-хубавата коса в българския YouTube, аз така съм чувал. А така, преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още клипове с него, пръснете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 20 000 лайка, защото знам, че колкото повече харесвате, толкова по-голям късмет имате с кутийките. И разбира се, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, днес от 16:00 съм наживо във Facebook страницата ми, а линк към нея можеш да видите долу в описанието. Така, виждам, че са добавили някакъв Brawl Pass, който разбира се сега ще си купя с джемовете, които събирам откакто играя играта. И като цяло никога не съм давал джемове за нищо, винаги съм ги пазил, защото аз съм скрънза. И поради тази причина сега ще си купя Battle Pass-а без пари, реално с джемовете. Така, бум, готово, имаме го вече. Те вече го направиха от кутиите да не се падат джемове, много тъжно. Значи, че другия път трябва да дам пари, нали? Да, за жалост така. Тия копират от EA, всичко за пари го правят. Гадове, мръсни. Хаштаг само за парите. Така. Добре, ами готио да започваме, чай да видим само каква е картата. За да си избера герой. Окей, тук какво ще бъде добро? Всичко. Като цяло, да. Спам не съм играл. Тя ми се падна извън клип, между другото, когато снимах с Дидо. Цъкнах сега на безплатната кутийка в магазина и ми се падна герой, що не? Проклятието на кутийките, човек. Да взема ли джинчето? Ако искаш, дам, дърпаш и убиваме. Айде. Тара-та-тара. Добре, ляво? Влизаме. Ляво. Влизаме. Чакай, влизаме ли? А то тук. Чакай, никой ли друг не влезна? Никой не е смел! Чакай, тук горе има някой, не? Готио, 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 готио! А ще убие та. Давай, давай, пръснахме убей, назад! Бекъп, бекъп! Бързо, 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 фармим мидола! Кутиите, долу в ляво има още кутиите, знаеш, може да им да ги вземем. Окей, стой само тия да изфармим. Чай, че аз много бавно бия. Давай, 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 газ, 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 газ! Мале, как се наяваме! О, така. Опа. Так. Браво. Так. Перфект сме. Чай само някой. Сега само трябва да спим вътре в храста. Да си зарядим. Горе в ляво има хора. А, робота! Робота идва. А той пък как му цели, бе? Чакай, робота идва. Нека тръгне към тях, дай ще ги пресоме. Да. Чакай, тук отгоре над нас има отбор. Чакай. Виж тук, остави ги, остави ги. Остава така. Давай, бой! Давай! Машинката. Добре, аз се дърпам. Аз имам ултата, човек! Готово, сега ще го дръпна! Ела! Не! Аз имам един пиксел за ултимейта, разбираш ли? Стой! Дай да стоим в центъра, те какво ще направят? Тук под нас има някой. Ето го, къде е малкия спраут. Чакай, чакайте, бият робота! Бой! Убиха ли го? А, какво стара, бе, спрях да се движа за малко. Ооо, то би по 1200. Добре, тялото ми е готово, имам ултимейт. Чакай. Тук няма никой. Робот има, робот! Той дойде, аз ще го убия, гледай какво става. Йо-та-та-та-та! Ще го размажеш. Оле, колко демич поправя! Назад! Да, дай си вземем джемчетата от него. Един умря, браво! А, така. Ехе, няма какво да ни направят. Купона е тука. Той е с 8! Ти си, удри! Браво! Човек, ей това беше тайната. Фармим просто по-слабите и ги убиваме напълно. Тарантантантан! Кой има мортиси, памове, кутии, не виждам аз. Център! Давай! Така, къде отиде? Ето я! Как ме виждаш, бе? Обаче сега трябва да се дръпнем, знаеш ли работа? Не, то няма никой! Удри! Давай, ти ги фармиш! Аз ще заредя лута! Даже се опитах и да губя... Робот! Бягай! Франк! Мога ли... скачам му! Добре, убихме го, бягай! О, не! Робота тръгна след мен! Уби ли го? Не го убих, това стана супер малко, аз не го целих сута. Чакай. Идва към тебе, нагоре на тебе. Помост! А! Той е тука. Не, аз това беше грешка. Аз робота ли дръпнах, бе? Мислих, че не го хваща.
Хваща го, даже стой, стой, не се бий, не се бий ти. Добре. Идеално. Така, пълня се. Трябва ни ут, аз нямам никакъв ут. И аз нямам. Долу. Аз влизам, аз съм смел момче. Робот, ела да го убим. Кочо. Чакай сам. Добре, запни го настрани. Насам. Трябваше към мене. Не в средата, бе. Тука всички ще ни видят. Няма, човек. Аз не изпитвам страх, аз съм смел момче. Добре. Ето, оле, това Мортис. Давай, прибихме го, браво. Убихме го. Да, те ще се избият взаимно. Браво, пръстнах го тоя. Шоу даун. Робота ги гони, аз влизам. То ти сам ще ги биеш. То се сби с мене, не знам защо. Къде е другия? С богом, Джеси, с богом. Ма тръгна ли си? Той си тръгна, Мишка. Да. В средата има три. Да, не, аз не чувам там, ме е страх. Така. Добре, че съм аз, че ти знаеш колко бавно чупиш кутии. Уф, над нас има купон, аз не искам да ходя там. Под нас също има. Каля. Давай по там, давай. Браво. Кутийка. Пауер! Добре, кутийката. Давай кутийката. Вземай. Този му ут, какво прави ута му? Няма никой да мисля, че... Това много боли, бе! Аз се дърпам. Аз питам да ги стрелям с топченца отдалеч. Да, да се такаваме. О, браво, ти го пръсна, ут. Браво. То беше много зле. Бум. Или малко плагна. Давай нагоре. Може да се отказва. Три отбора. Това го гони. То може да го убие. 10. Готио. Браво, мечката. Бомбата, човек. Взе всичко. Не. Елате, бе. Чай, че аз спам и ауто има. Тоз пак стана невидим и избяга. Да бяга, бе. Дай да го дръпнем. Виж колко аз му правя по 5к. Той иска да ме уби. Няма. Как се ноши ще те убие, бе? Бомба! Добре, не оцелих. Ще се надем ли още? Брат, правя по 5600. Аз 2600. Сега ще правиш и по пой. Имаш ли мечка? Нямам. Брат, те сигурно са си тръгнали. Дето ги. Дето го. Пиу. Да. Той е умрял от фул хелт. Май. Той е умрял от фул хелт. В средата има 3. Отляво. Така. Има 2, никой не ги е взел, сериозно? Окей, идеално. Я колко съм кръв, о-о. Кой е тик? Ти ли, бе? Приятеля му кера и как седи само? И се включи след като умря. Робота, аз си го дръпнем. Робот? Ела. Бързо. Наяшни. Тежко. Бам, 3500. Готов. Добре. И за кутии. Супер. И 4 отбора са живи. Чакайте първо да проверим е така. Профилактично. От дясно, тук има. Ле! Бягай, че тик пусна бомбата. О, добре, тя отиде след тях. Влизам им. Стой, че това много заболя. Йее! Мале, какво ме лей става тука? Това го убих! Тик назад те казах. Пуснах баба меца! Удри го! Това ми удари мечката, ей! Мечката ли ще ми биеш, бе? Говедо! О, не, робот. Тик умря, но неговия другар с помпата е тука. Нищо. Чакай, той отива в центъра? Той търси? Той ни е приятел. Чакай, следваме робота, човек. Оп, виж, той намери жертва. Не! То, добре, че не си видя! Бум! Аз имам само... Умри, тик! Стой, заграден съм! Шоудаун! Тия ще го вземат! Това не е добре! Няма значение. Така, пуснах мецата! Яш! Остави го да го изяде! Яш, мецо! Яш! Остави го! Не мога повярвам! Уууу, човек!
Dream Team. Така, изпълнихме някакви мисии, нека се върнем в менюто сега, за да видим какво имаме, че този Brawl Pass да ми е малко непознат. Супер... Ти трябва да имаш супер много чаленджи в момента на квестове, там можеш да гледаш, например, направи победи серия, кой си герой, направи убийства серия, кой си герой, ага. Така. Значи, взел съм... Тук ми пише 8 ниво май. Мога да отворя голяма кутийка, мегабокс, 300 кинта, колд, тик, Dynamite, Shelly, ще имаме ли герой? Не! Това е от тази кутия. Я да видим, сам малка ще ги дуваме. Така, ще имаме ли късмет да ни се падне някой нов герой? Човек, аз пробвам твоята схема с дезинфектанта. О, а така, давай. Голяма кутия. Няма така, парички. 10 джема мога да взема от тук. Добре. Герой! Герой! Yes! Спработи! Джаки! Умри! Супер реар броулер! Джакито! А така! Ето! Не казваш, че опната! Ей, сега ти ще играеш с нея! Да! Мале! Супер точки за Джакито! Още един герой! Още един герой, брат! Спраут! Митинг! What the fuck! И преди това от малката кутийка! И преди да започнем от малката кутийка, човек! Да, от... Леле! Па ми се падна, майко мила! Чакай, какво? Ужас! Харесайте клипа, за да имате шанс и вие да спечелите. Също така да има още такива клипове. Ей. Чай са, ако искам да продължа Battle Pass, трябва да дам 30 джема ли? Не, просто трябва да минаваш чаленджи. Просто минаваш чаленджи и ти се отключват неща. А пък ако искаш, разбира се, може да еш джемове, като мързим, аз не бил го направил. А, да, къде мога просто да ги си... чакай? На Brawl Pass горе в дясно на квест. Аха. Са всичките квестове. Така че би трябвало да имаш супер много квест, аз ги минах почти всичките, останали съм само 6. Да, имам и като ги мина, това какво прави? Дава ти точки и тия точки ти дигат Battle Pass-а и ти отключват наградите, тъй че да, но ако... Да, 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 доста готино са го направили. Имам всъщност 6 малки кутии, които да отворя някакви си, да съберем точки давай, от тях. Давай. Ух, още мале! Да. Такъв късмет още не бях да имал от не знам кога човек. Ти си прекалнат с лош късмет по принцип. Да. Така че най-после да си върза късмета. Ехе, супер, така. 2 нови героя, плюс пам, за която нямам... За която нямам нито една купичка. Което значи, че Джаки, Спраута, като ги вдигна, спокойно ще стана едни 7000, 8000 и скоро и 10 000 купички. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още с Готика, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по ни коментар и да се абонирате за моя канал, както и за канала на Готика, за който линк ще има долу в описанието. Ще го видите в заглавието и горе в десният ъгъл също. Благодаря, че бяхте с нас. Насякъде съм. И бабай! Бабай!